Здравейте всички! Здравейте всички! Добрый день. Добър ден! Сегодня торжественный день, 150 лет науки остеопатия. Днеска е много тържествен ден за нас, 150 години от науката остеопатия. А это означает, что ровно 150 лет назад Эндрю Тейлор Стил представил миру свою концепцию лечения руками. А това значи, че точно 150 години, преди 150 години Ендрю Тейлор Стил представи на света своята концепция за лечение с ръце. Мало того, что он ее представил, он ее научно обосновал. Малко е това, че той я представил, той също така научно я обосновал. Знание анатомии и физиологии, натренированные руки и правильное их направление создают лечебный эффект. Знанията по анатомия, физиология и тренираните ръце и правилното насочено лечение създават лечебния ефект. Поэтому мы командой Восточноевропейской школы остеопатии поздравляем вас с этим торжественным днем, с Днем остеопатии. Затова и ние като част от екипа на Източноевропейска школа по остеопатия тържествено ви поздравяваме с рождения ден на остеопатията. И желаем вам, чтобы ваша структура и функция всегда были еталонными. И ви желаеме вашата структура и функция винаги да бъдат еталон. Чтобы тело работало замечательно, чтобы оно было целостным и служило вам долго. За да може тялото да работи максимално добре, да има своята цялост, да е цялостно. Ви желаем Долго. дълга работа. Да. Извините. И здравия. И здраве. Да. И еще раз хочу вам сказать, как бы процитировать цитату Эндрю Тейлора Стила. И още един път искам да ви кажа, като цитирам самия Ендрю Тейлор Стил, Который говорил, с чего начинается остеопатия. който казва с какво започва остеопатията. Как всегда говорил, остеопатия начинается с анатомии и еще раз анатомия. И той казва, остеопатията започва с анатомия, анатомия и още един път анатомия. Поэтому успех вашей практики и вашей работы – это в знании анатомии. Затова и успеха на вашата практика се крепи на знанията ви по анатомия. И правильная анатомия дает нам единство функции, ее гармонию и замечательное функционирование тела. Правилната анатомия ни дава единството на функцията, нейната хармония и прекрасната работа на организма. И то состояние, в которое вы погружаетесь, его ни с чем нельзя спутать. И това състояние, в което се потапяте, не трябва да го обърквате. Это новое состояние, максимально комфортное и функциональное. Това е ново състояние, което е максимално комфортно и функционално. Идея, которую предложил доктор Стил, она на самом деле очень проста. Идеята, която предлага доктор Стил, сама по себе си е много проста. Да, она базируется на принципах холизма и витализма, то есть целостности и жизненности. Тя се базира на принципа на холизма и на витализма или принципа на целостта и на живота. Да, поэтому остеопат своими руками помогает телу быть здоровым. Затова и остеопата със своите ръце помага на тялото да е здраво. Да, все органы и структуры находятся на своем месте. Така и когато органите и структурите се намират на своето място, Болезней там не быть. там няма място за болестта. Да. Когда нерв функционирует, кровь течет и дыхание жизни проходит, там никогда не будет болезни. Когато нервът функционира, когато кръвта тече и когато дишането на живота се е правилно, там няма да има никога болест. Да, и эта новая философия здоровья, она очень простая. И това е нова философия за здравето, която е много проста. Это движение нашего ума, нашего тела и нашего сознания. Това е движение на нашия ум, на нашето тяло и на нашето съзнание. И остеопат, он помогает нашему телу двигаться, И остеопата помага на нашето тяло да се движи, функционировать да функционира и адаптироваться. и да се адаптира.
Поэтому остеопата можно назвать универсальным механиком для нашего тела, который помогает подстроить его под окружающую среду. И затова и остеопата може да се нарече механик на нашето тяло, което помага на тялото да се пренастрои спрямо средата, която му се налага. Да. И он ориентирован на здоровье в вашем теле. И той е ориентиран, фокусиран в здравето на вашето тяло. Стил говорил о том, что задача терапевта должна быть в нахождении здоровья в теле человека. Стил е казал, че задачата на терапевта е да намира здравето в тялото. Потому что болезнь может найти каждый. Защото болестта всеки може да я открие. Поэтому мы на страже здоровья. Затова ние сме на страж на здравето. В поисках вашего здоровья. В поисках вашего здоровья. В поддержке търсенето на вашето здраве и в поддържането на вашето здраве. Да. Будьте здоровы. Бъдете здрави. Да. Обучайтесь остеопатии. Обучавайте се в остеопатия. Да. И практикуйте. И помагайте, практикувайте. Помогайте своим близким и окружающим. Аз искам да благодаря на моите колеги, особено на доктор Ерохов, благодарение на който остеопатията стигна в България и отвори път за всички нас, за всички специалисти, които искат по по-холистичен, по-цялостен начин да носят здраве на нашите клиенти и то в цялост. В цялост, в хармония, да възстановяваме движението в тъканите, да помагаме функцията и адаптацията в този така стресов вече начин на живот. От началото на остеопатията в България преживяхме и COVID, и войни, и нашите колеги, много неща, много предизвикателства, но аз видях, че въпреки всички предизвикателства, все едно наистина живота и Вселената ни подкрепяше да имаме възможност да продължим. И за мен това беше обратна връзка, че е правилен път и не трябва да се отказвам. Я всегда говорю о том, что жизнь может меняться, но она никогда не останавливается. Она может искажаться, искривляться, но никогда нельзя остановить живот. Казвам, че той самия казва, че живота, той може много да се променя, може да прави завой, да се изкривява, да се усуква, но не трябва живота да спира. Живота не спира. Да, и это всегда свидетельствует работа с телом организма, когда ты видишь, что любая дисфункция искривляет, но жизнь продолжается, она хочет продолжиться, да, и мы помогаем ее, даем толчок для этой жизни. И затова свидетелстват и различните дисфункции в организма. Когато има дисфункция, тялото може да се изкривява, да се пречупват структури, но живота не спира, той продължава. Затова и ние продължаваме остеопатията, развитието на остеопатията като дело в целия свят и в България. Поздрави на всички колеги, които не спират своето развитие. Благодаря. Благодаря.